втора част, която клиентката ми пожела и ключодържател. Прече още не съм изпратила пакета. Ако и вие го искате, защото тя може да отмени всеки момент. Така, клиентката ми поръча някакви нещица. И може и вие да ги вземете, като да. Може да ги вземете и да, защото тя може да отмени всеки момент. Вика, може да не са ми нужди. Да, хора, затова по-бързо вие трябва да ги поръчате. Само ще трябва да напишете: аз искам това. Мога да ви покажа какво има. Сега, като го отворя. Така, тук има едно такова ключодържателче. Ето. Една такава буквичка. Едно цветенце. Още едно цветенце. Опа, чакай. Ето такова. Ето такова цветенце. Ето такова. И ключодържател за телефон. Ето това се слага. Мога да ви покажа. Просто може да имате, като проверите на телефон си, ето тук. Мога да има две точки и ще го слагате. И ако имате, да, много лесно се слага, така че да. И трябва да напишете: аз искам това. И да запишете адрес, къде живеете, град, село и където живеете. Аз бързо трябва да зареждам телефона ми, защото сега ще му падна батерията. Бай-бай!